Стоян Панчев, председател съм на Българското вегетарианско общество и днес имам честа да представя нашия лектор и темата. Първо преди това, пускам едно списъче, което на всички събития го така даваме на публиката. Ако не сте записани за мейлинг листа ни, за получаваната информация за подобни други, за подобни такива събития и друг път, ако сте записани, просто подавайте назад на тези на хората отстрани и отзад. Нещо друго организационно нямах. Така, минавам към госте и темата. Предполагам, че щом сте дошли да слушате лекция, чието заглавие е легендата стана Юлиан Караджов. Легенда на тъмната страна. Да. Най-вероятно знаете кой е Юлиан Караджов, неговата роля в Либералайз движението, председател на Промена, която е това основната организация в сферата. Между другото, ако ви се слуша повече Юлиан Караджов след днес, може да видите нашето интервю, което се провеждаме двамата на нашия подкаст канал Екип ТВ. Ще цитирам Юлиан след това, да се каза, много по-добре от другите журналисти. Имайки преди, че аз не съм журналист. И имаме един час си говорили различни неща. Според мен ще са ви интересни. Да, знаете най-вероятно какъв е Юлиан Караджов. Аз само ще кажа откъде ни е така вдъхновена темата. Заповядайте, разправяйте се. Така, я виждате ли ме някакви сточето отвънка, да не се може сега едно обед? Да. Темата е вдъхновена от това как се запознахме, участие от това как се запознахме с Юлиан, участие от един наш общ приятел Калин Ангелов. Ако се спомняш тебе как се запознахме, едно такова подобно събитие, където аз бях лектора, се беше получила една такова спор между говорещата публика относно какво е анархокапитализъм, либертарианство. И на това събитие дойде Юлиан и започна да ме троли. И въобще ни обърнахме цялото събитие на спор между мен и него. И аз тогава бях казал на момчето, което добре, никога повече не води това, разваряме събитието. Как се обръща нещата? От тогава сме в по различни форми сме в комуникация, в Facebook се пишеме, правиме събития, свързани с Николай заедно. И в този процес, в този период от време, доктор Караджов леко по леко премина към тъмната страна и изглежда започнал да се само идентифицира. Аз съм имал много сериозни такива укори към тъмната страна. Той е имал укори към тъмната страна. Ще разберете от колко отдавна и колко постепенно става. Всъщност, стигаме до момента, в който днес той се идентифицира като нещо като либертарианец. Използваме пазар по поли, защото нашия общ приятел Калин Ангелов скоро така беше решил да хейти либертарианците. И това е, лошата дума, която измисли, защото неолиберал нещо не му върви. И разреши пазар по поли си да бъдат. Другата част от заглавието на днешната тема е закачка с него. Съжаление, днес го няма и според мен той ще трябва да гледа това видео особено внимателно. Така че да не ви отнемам повече време от това да чуете Юлиан и ние аплодисменти да го посрещаме. Благодаря ви, так добър вечер. Аз на Стоян Макар се сетих днес, като тръгнах насам, че на времето, като учихме да учим комунизъм, аз разбира се бях там първият въпрос беше трите основни източника. Те бяха утопичния социализъм, там Адам Смит, Дейвид Рикардо и не помнях какво беше вече. Аз като се замислим, моите източници са много повече. Тоест как аз съм стигнал да гравитирам около някакви такива ценности, които се смятат за либертарианци. В малко смисъл, без да ви обещавам, че по всеки въпрос ще бъда съгласен с всеки от вас. Расъл съм, както личи от годините на социализма, и мога да кажа, че първото нещо, което въобще така ме разтърси, бил съм на 18 години, един такъв приятел на шефа на Кържока по радиотехника,
Тругаров резист, който просто ни размаза с това, което знаеш и за литература, история, политика и така нататък. Човек от работническата класа. Пък говори съвсем като класов. Ама много умно говори. Забравих му името на този човек, но мога да кажа, че няма да забравя. Някъде... Това е, може би, епизода, в който си, си спомням, че съм започнал си мисля, да има толкова много неща на света, за които аз не знам. Някак усещаш го подсъзнателно, в един момент виждаш човек, който е чел книги, които дори няма къде да ги мериш, и библиотеките няма. Те са на специално съхранение, пускат само някакви определени хора да ги четат, за да ги плюят. И мога да кажа, че от този човек насам изпитвам уважение към хората, които умеят да работят с изглавите и с ръце. Тоест, не само да плямпат, а наистина да, да правят някакви неща. Тук едва ли има някой, който ще му обвини, че съм бесен трампист, защото има такива, които му обвиняват. Да викам, аз не съм бесен трампист. Бих искал някакъв по-цивилизован президент, но погледните, които гласуват, това са хората, които с ръцете си правят тая цивилизация, в която направя един паралел с сегашния момент. Много хора забравят, че това, което го имаме, то не е паднало. Това са някакви хора, които са го направили и са го направили точно, защото между ръцете и главите имаме някакви връзки, които им помагат да работят в улицата. Значи, останалите съставни части, да кажем така, на това, което съм аз, в голяма степен са свързани с науката и то понякога с много такива неочаквани. Да речем, аз винаги съм се интересувал от история. Даже като бях малък, мислях дали да не следвам история и тогава продължавам също история. В смисъл, че да си дебела, сериозна история, академична и така нататък. И човек, когато чете история, започва да забелязва, че някакви неща се повтарят. Някакви неща могат да стават, а някакви неща винаги се повтарят. Тъй като вчерашното онова, вчерашно е, няма значение дали е логически верен, важното е, че винаги се провалят. Общо взето може да се каже, че това е основата на съвременното научно мислене, този принцип. Колкото е красиво да изглеждаш на теория, ако всеки път се проваля, значи нещо си избъркал в теорията си. Науката е така, че от друга страна, може да нямаш теория как работи това нещо, след като работи, няма какво да го плюваш. То работи. Давам ви един съвършено банален познат на всички пример. Аспирина работи, как поти. Работи от хиляди години, от как още е бил върбова кора, не на таблет. Отварал върбова кора, като си болен, там ревматизъм, настинка и така нататък. Как работи аспирина, знаем от 50 години. Само от 50 години, няма и 50 години. Преди това той използва хиляди години. Значи, ние не можем да се откажем от нещо, което, така да се каже, опита ни показва, че работи, само защото нямаме ясно логическо обяснение за него. От друга страна, са първите неща, които звучат перфектно логически, ама никакъв пайда няма от тях. И като започнах да говоря за тази настройка, все пак на първо место да гледам дали нещо е правилно. Чак какво работи, я се интересувам от теория. Прекрасно, ако е добра теория. Но все пак трябва да е за нещо смислено. Не за някаква фикция. Сещам за първи път, когато думата либертарианска още не я знаех. Било е някъде началото на 90-те години. Един колега в БАН, много свесен и умен човек, ми каза, една книжка за мия почти. Книжката се казва, че е фатална самонадеяност. На Хайек. Аз между другото тези дни провери в нета и се оказа, че това е от най-така
никакъв смисъл оспорване книга на Хайек, защото има подозрение, че вътре Кръст има голяма значителна степен негови издател. Забравих го. Защото Хайек е бил болен, от друга страна, като ги погледах, той издател е починал 2 години преди Хайек. Но независимо от всичките тези неща, за мен тая книга изигра, може да се каже, огромна роля, защото за пръв път попаднах на книга, която разглеждаше тая система, която току-що се беше провалила, която беше написана по начин, по който аз като човек свикнал да разсъждава като учен, си казвам, Божичко, това е написано абсолютно като за нас, точно по начина, по който ние ги виждаме нещата. И затова, между другото, тогава беше издадена само на руски, на български известно. Затова съм си извадил едно пищовче, няколко цитатчета, които ме потресоха. И първото беше, правилата на морала не са заключение на нашия разум. Дейвид Хюм. Той го е написал. И малко след това си купих Себичния ген на Докинс. Книга по теория на еволюцията. Може да се каже оксфордската интерпретация на теорията на еволюцията, срещу която в момента все още много хора ритат. И в нея става дума не само за гените. Там е въведено така разчерпено понятието мем, т.е. че в областта на културните явления също имаме еволюция, имаме поява на някакви стереотипи на поведение, да кажем. Защото мисленето, принципите на мисленето, моралните принципи и така нататък, в крайна сметка се изливат в някакво реално поведение. И че съществува една борба за оцеляване между тези най-различни стереотипи. Между различните морални системи. Кажем, защото морал в крайна сметка е някаква система от повече или по-малко твърди правила за това как се държим един с друг. Всички знаем, че всяко човешко общество има от една страна различни морални системи, от друга страна има някакви неща, които абе там не убивай, не кради, общо взето без тях няма. И няма морална система, която да поощрява самоубийство. Най-малкото, защото хората, които изповядват тая морална система, това общество, то просто ще измере. И в крайна сметка Хайек, там има... Аз и това и други неща прочетох на Хайек. Общо взето той същите мисли доста по-рано ги е писал, така че не е виновен само издателя му. Очевидно все пак си е Хайек. И да речем хората около него. Те, така да се каже, прокарват идеите на либертарианството от една диаметрално противоположна моралната философия в гледна точка. Значи, повечето от вас са тръгнали от една гледна точка. Аз искам да кажа, че човек може да стигне до същото, тръгвайки от другата страна. Тоест не от нещо враждебно или отхвърлящо. Това не са подходи, които се отхвърлят. Те просто са различни. Съвършено различни, но вследствие на конвергентна еволюция стигат до едно и също. Общо взето този подход, еволюционния да го наречем така, аз би го разказал на съвремен език последния начин. Представете си, че сте Господ си правите експеримент с човечеството. Разбивате го на някакви групи там, 1000 или около 10 милиона души няма значение. И с едни задчета или с един компютър с генератор на случайни морални принципи генерирате най-различни морални системи. Няма значение какви... защо моралната система на това общество е точно така. Разбира се, в реалния живот ние можем да задълбаем и да видим защо се е случило така, защо хората са приели тези правила, са отхвърлили онези, но това да го оставим за сега на страна. Тоест да приемем един такъв съвсем анархистичен вариант, при който се генерират морални системи и Господ отива при всеки и казва вие по тези правила, вие по тези правила, вие по тези правила. Какво става от там? Крайна сметка обществата са някакви единици на еволюцията.
точно както индивидите, организмите и така. Тези общества даже при съвършено мирно съвместно съществуване, а бедното е по-успешно. В реалния свят, разбира се, нещата са с зъби и ногти, и по-успешните общества просто или изяждат по-неуспешните, или тези по-неуспешни, които не са изядени, просто много бързо си правят изводи, че правило 5, 7 и 9 не работят. При конкуренция да работят по-добре. Да ги вземем от тях. Си оставим за национален говорим. Там някои наши правила, които не пречат на бизнеса. В крайна сметка трябва да го вземем. Тоест, самият факт, че западното общество, което в момента, там да речем, 2-3 века е двигател на човечеството, някакви иновации развитие, нататък, очевидно е свързано с някакви особености на моралната му система. И като говорим за морал, не е толкова важно колко жени ще имаш, по-важно е правото на собственост. Значи много историци, пак ги казвам, така, като залик, доста добре знам история, много историци отбелязва следното нещо. Отидете в Европа, почвате и изследвате генеалогия. И виждате, примерно, че в Рим някои от най-богатите семейства в наше време, ама не на майтапа на сериозно, си водят родословието от римски цена. Тоест поне от 1500. В Германия, в Испания и така нататък имате банкерски фамилии, които са векове стари, търговски фамилии, които са стари векове. Отивате в Индия. Отивате в ислямския свят. Не. Има династии, свещенослужители, династии управляващи, но нямате никъде в бизнеса династии. По проста причина, че нямате никъде пълна гаранция за собствеността. Защото собствеността на изток има предвид средния изток. Нали, Япония е малко така отделен случай, но собствеността на изток по дефиниция е на царя, т.е. на владетел. Всичко е негово. Вземете една тъпа османска империя. Кой е вторият човек на султана? Великия везир. Великия везир де юре е роб на султана. Той е някой еничарин, малко по-светла в главата, който е бил кадърин и се е издигнал. Но той през цялото време де юре остава роб на султана. В момента, в който султана умре, еничарите отиват и разграбват двореца на великия везир. Що не? Може да се плечко, всеки ще гете по нещо, ако не става за вкъщи, ще го шитне на пазара, ще изкара някоя пара. Тоест нямате абсолютно никакви гаранции за приемственост, за предаване. Не говоря само за капитала като пари, собственост и така нататък, говоря и за този капитал. Научи децата си, че ти си успешен бизнесмен и се опиташ да им предадеш своя опит, как да бъдат те успешни бизнесмени. И това е основният ключ на Запада. Че в него тази приемственост по някакъв начин, не навсякъде, не в еднаква степен, но тя е останала и хората имат някаква гаранция за собствеността. Държавата не стои над собствеността. В една източна държава владетеля винаги е можел да извика някакво и да каже, не ми харесваше, така палач отръжи му главата. В Европа в най-мрачното средновековие това нещо го няма. Тоест, английският крал има претенции към Франция, 100 годишната война, войска война, но паралелно с това се водят едни безкрайни юридически спорове. Има ли той право да наследи Южна Франция по линия на майка си? И по кой закон да следява той? На селипските франки или на не знам си кои, където през майка си може да наследява? Тоест,
в Европа, ако владетел е искал да отрепе някого, е трябвало да му спретне съдебен процес. Просто не може иначе. И не винаги спретнатия съдебен процес е изпълнял волята на краля. Просто защото имате още от пазарното общество на Гърция и Рим принципа, че ако индивида няма някакви гаранции срещу държавата, просто държавата отива на кино. Тя се разсипва, защото икономиката се разсипва. Да, мерси. Така че, връщайки се на моята морална нефилософия, тя е безкрайно интересно да разберем защо западното общество или еди кое си друго общество е стигнало до тези морални принципи. То е интересно, но по-важното е коя от тези морални системи върши най-добра работа на това общество, което в крайна сметка означава на хората в него. Защото ако следните я сравнявате и не общество, за мен руснаците там с техните духовности и така нататък, мерси, казвам аз, на таква за духовно. Живял съм там 4 години и съм видял, има 1% страшно интелигентни хора и 99% идиоти. И нямаш да има разлика. Значи още по соц време, между другото, не знам дали знаете, някои руснаци като дойдат в България като туристи, се възмущаваха, че в България твърде капиталистическа. Да, хората имат право да имат овце. Имат право да си седят домати в градината. Не, да не. Има, ама такъв данък ти тряскат за двете овце, че ти просто ги заколваш. Защото ти, ако имаш овце, ти няма да гледаш колхозните овце. Прекрасно, на мен ми е все едно какво е днешко ще е. Мен ме интересува да го има, да е качествено и да е на разумни пари. Така че България въобще не беше света, но имате предвид, че е имало и по-зле от нас. Аз съм бил в Серпухов, който беше с размера на Варна, просто ти си каза, Бошичко, си мисля, че Варна е западнало място. Тук просто е ценно, че е паднала някакви зомби бомба. Попладне, спят пияници в градинките, похрастите, всичко е рухнат. Прекрасен Кремъл, средновековен, който е в отвратително състояние. И просто четвърт милион град, който е постапокалиптичен филм, все едно някакво се разиграва. Тоест имаш някакви островчета на цивилизация, където ходят повечето туристи и това е. Та това е за морал. Значи аз нямам нищо против моралната философия. Просто крайна сметка, най-важното е, че едни морални системи работят по-добре от други. А във всекъде са вървава в дъфилис. Между другото, Хаек е един от малкото, който обръща внимание на едно нещо, което малко хора знаят и още по-малко говорят за него. Не сте чували това обвинение социал-дарвинист? Аз редовно. Аз съм просто... Което е много нелепо. Абсолютно е нелепо, защото всъщност самият Дарвин, той расте в една интелектуална среда. Тоест, като се започне от чичо му е разлад Дарвин, там, като видиш само роднините му, кои са, всичките ги има в енциклопедията. И виждаш, това момче не е случайно. Значи това е интелектуалната среда, в която Томас Малтус пише своя трактат. Ако отворите един честен съвременен учебник по биология, вътре си пише черно на бяло, че Томас Малтус е баща на съвременната популационна биология. Първият, който въобще сяда, започва да смята, вкарва някаква математика и така нататък. И примерно, кривата за нарастане на някакви там микроби, организми, няма значение какви при неограничено наличие на ресурси, се казва, нали, крива на Малтус. Това си е малтусианската клопка, когато ресурсите свършат и така нататък.
самият термин survival defeat, там борба за съществуване, каквото искате, е взето от Малтус. Това са термини от социологията от това време. Дарвин не е чел самия Адам Смит, но е чел някакво популярно изложение на Смит и оттам взема също много концепции. На Маркс определено му харесва тази работа за хлебаря и масаря, на които не се вълнуват от това ние дали ще бъдем накрая, се интересуват от себе си, но в крайна сметка това, което правят, прави нас нахранени и ние сме щастливи и те сме щастливи. Тоест, терминът социален дарвинизъм, той е много сбъркан. Би трябвало да се каже, не знам, някак обратно, дарвинюсът, социология или нещо в този стил. Истината е, че страшно много от тези, от термините, не само термините, от самата парадигма на мислене, е родена точно края на 18-ти, началото на 19-ти век в сред тогавашните хуманитарии, сред философите и най-вече социолозите, тези, значи думата социология малко ще не е имало, тези, които се интересували от това как работи обществото и откъде идва богатството на народа. И след това ви казах за себичния ген на Докинс, който си професор по биология в Оксфорд, когато си взех тази книга някъде 90-те години началото, тя излезе за пръв път на български, и почвам да я чета едно такова много смислено, да кажем, изчистено изложение на теорията на еволюцията, и аз забелязвам вътре колко много икономически подходи прилагат съвременните икономисти. В смисъл, подходи, които са разработени от икономисти. Математиката на икономисти, самото мислене на икономисти. Примерно, какъв е енергийният бюджет на две птички, които си гледат там четири птиченца в гнездото? Колко калории хапчат те да ловят мушици? Колко калории им трябват на тях, за да компенсират загуби си по време на летенето, колко калории трябват на децата, различни стратегии, мъжкия, женската, разделението на труда се появява веднага и така нататък. И виждаш как, без никой да говори за това, се оказва, че биолозите от много време използват неща, разработени от икономистите, за да си свършат работа. Тоест, мога да кажа, че връзката между точните науки, защото икономиката теоретически би трябвало да бъде точно, теоретически, т.е. би могла да бъде точна, или поне в някакви нейни раздели е достатъчно точна, човек вижда, че там нещата са много сходни. Ама наистина, ужасно сходни, а бе най-съща математика има в крайна сметка. Едни и същи подходи се използва за изследване на какво ли не. И затова мога да кажа за себе си, аз не съм дълбок учен, аз съм широк учен. Аз много обичам да разглеждам на най-различни, в най-различни области и изпитвам огромен кеф, като намирам връзки между някакви неща, които някой ги е забелязал, много рядко се говори. Просто изпитвам, независимо дали решавам някакъв конкретен такъв практичен проблем, както в момента на работа съм, че правя една баркалка, която да става за нанодиаманти в масло, за канабиноиди, за изследвания и за не знам си какво. И общо взето през мен мина хранително, вкусова промишленост, анализ химически. И виждаш, че всеки има разни хора, които различни аспекти на проблема са изследвали. И никой не се сеща за другите. Никой просто не знае, че другите съществуват. Че с това също може да се прави много добра майонеза. Много добре бърка нещата. Също е, когато чета, да кажем, за обща култура. Просто старая се да виждам някакви такива паралели между различни области. И човек
начинаят да вижда понякога триковете. Тоест, почнах да го обижавам, че това тук е непременно ще работи. Ти знаеш, че навсякъде, където всичкото, някакви таки подобни принцип неща се случват, няма как иначе. Примерно, не се заряждам с тебе, може. Нито с вас. Не за икономическа криза. И не може без криза. Тоест, не може без цикличност. Значи, го кажем научно, цикличност. Значи, имал съм така съмнителното, но след това не е толкова съмнително удоволствие, макар да уча на теория на неравновесните процеси, която иначе я викат синергетика или съвсем популярно теория на хаос. Значи, това е един голям мозък там, започва тази работа. Илия Пригожин, един от уния дед 17-та година ги изгонва от 18-те. И той в Белгия е професор. Учил съм го там с докторантски минимуми и така нататък, от към, повече от към научните аспекти, но хората ти кажат, е книжка написал Пригожин, почти популярно. Почти популярно означава, че аз просто се побърквам от тази математика, която вътре. Това му е популярната книжка. Но все пак има някакви малко по-разказвателни парчета в книгата и тогава с изумление виждаш, че той ти говори с едни и същи уравнения за вълните в морето, за цикъла хищник-жертва. Примерно, динамика на броя на рисовете и зайците в Канада, по данни, разбира се, от счетоводството на Хъдсоновата компания, която от 200 и кусор години си има много хубава база данни всяка година колко кожи от рисове и от зайци е изкупува. И цялата математика може да се провери с това. Това имаш колебание в химически реакции. Колебание в трафик джамове. И естествено в икономика. Тоест виждаш една книга, която посветена на някоя много такава силно математизирана наука, като виждаш и много неща страшно си приличат. И че всяка достатъчно сложна система, общо взето системите, в които ние живеем на Земята, да не говорим за човешко общество, те са повече от сложни, в нея няма как да не възникват някакви колебания. Ви дам даже най-баналния пример. Нали, почвам с един известен цитат. А в началото земята беше безвидна и пуста и само духа Божий се носеше над вода. Как си е представя това? Абсолютно равно, нали? Аз само ви кажам, че ако духа Божий направи така, да не е според въпрочки. Тоест има пълна скука и един се появява цикличност. Само от това, че въздух се движи над вода. Винаги се появяват някакви цикли. Сега, друг въпрос е, че всяко правителство се умява по някакъв фантастичен начин да се сипе нещата и да се остави една криза да си мине относително спокойно с минимални щети, тръгва да я ликвидира, т.е. да се бори с природата, с да го кажа, физическите закони. Защото нещата са на толкова фундаментално, че има цикличност и нещата стават много по-зле. Тоест, тук съм абсолютно съгласен, че няма правителство, което да е направило нещо хубаво за някоя кризис. Исторически. Ами, исторически данни има някъде от около 400. Значи, първите фиксирани борсови кризи са в Холандия и в Япония. 17-ти век. Имате две борсови. В Япония си имат 17 век. Борса е който се занимава с технически анализ. Японските свещички са от тогава. То не е случайно, че Япония сега е толкова капиталистична. Не е случайно. Те там векове тихо и подмолно са готвили за капитализма. Без никой да разбере много. Здраво. Та мисълта ми е. За мен разните във Фейсбук ми казват, че правителството е виновно за кризис. Той е виновно за това, че толкова калпаво се държи, че толкова идиотски се държи.
и че прави нещата безкрайно по-тежки, отколкото те биха могли да бъдат без него. Но, между другото, кажете ми, тук след вас има сигурно сумата хора, които са учили икономика, нали? Абе, колко учите за цикличност? В смисъл така, защото им поне 10 различни цикъла. Тоест, някакви много кратки психологически такива, че на човек от няколко месеца, нали, даже има идеи, че има и по-дълги вълни от тези на Кондратиев, ама там вече въобще не е ясно. Просто няма емпирични данни. Аз мисля, че съмнявам се, трябва да питам брат ми, ама че от Римската империя е трудно да се извади някаква цикличност, защото и оттам са доста откъсъчни сведения. Те не са в икономиката. Значи най-известно, което се учи от кризите, е тази хуманистката криза, тулипманията. Това е, което винаги се случи за цифрите. Ама тя не е една. Да, защото имаш. Да. Но... Ама няма го напреднат. Значи, аз съм учил на някои места икономика и това, което се учи като, нали, теория на цикъла, като теория на бизнес цикъла, на цялото име, се учи кинезианската теория. Нали, която е тази, която влушава нещата. И която ти казва, кризата се получава, защото няма достатъчно търсене. Съответно, ние като държавата трябва да създадем още търсене. И затова трябва да похарчиме хикс милиарда за някакви неща. Нали, това е... За какво? Защото, не знам, аз това, което съм разбрал, без халхабер да разбирам от икономика, е, че кризата винаги е структурна, че търсене има, но на неща, които още ги няма. А това, което предлагаш за него, вече търсенето е насипано. И тя винаги е свързана с това, че просто аз да измислиш нещо ново. Някаква иновация да вкараш, за да може нещата да тръгнат нататък. Най-доброто обяснение, което, нали, на цикъла бумен бъст, нали, на надуването на балона и изпукването, което аз съм чел и чувал, е това, че нали, надуването на балона е свързано... Между това, аз съм съгласен с това, че ще не би имало цикли, само че са много по-малки. И няма да са толкова страшни, ако нямаме намеса на държавата в създаването и в почитаване, не само при държавата. Но най-добрата теория, която сега съм чул, е, че това, което се случва при индуването на балона, има грешка някаква, допусната, примерно масова грешка, която се допуска, която може да се дължи на много неща, може да влезе в детайли, спуква се балона и трябва да има един период на решаването на изчистването на системата от тия грешки. И тук, нали, идва проблема с държавата, че тя се намесва и спира този процес на изчистване. Да фалират фирмите, които са създали бизнес чрез изкуствено намалени лихви, например. Фалират банките, които са били част от това нещо. Които са давали, примерно, кредити за домове в щатите на хора, които нямат работа. И това са грешки, които трябва да бъдат изчистени чрез фалити. И след това... Тук в последния случай държавата определено си има пръст, защото ако държавата не предлага някакви гаранции на банката за даване на лоши кредити, банката просто няма да дава, кризата ще започне най-вероятно хора, но ще да е много по-кротичка и много по-бързо да свърши. Конкретно за тази криза в щатите има две гигантски квази държавни компании, които дават тия гаранции. Те изкупуват лошите кредити на банките. Това правят. И всъщност се получава, че така наречените нинджа, no job, no income хора могат да купуват къщи, които са им абсолютно отвъд възможност. И в момента, в който нещо се, в тази система, примерно, дигнат се лихвите и заплати цялото нещо се стрима. Да. Така, някакъв последен източник, мога да кажа, от който научих думата либертарианство. Това беше като почнах да пиша там книгата с наркотиците и после за тревата. И попадам аз на един човек, вече покойник, който се казваше Питър Макуилямс. Книгата се казваше It ain't nobody's business if you do. Не казваше какво точно, но вътре ставаше дума за оръжие, изневяра, секс, наркотици, рок-н-дрол, т.е. да кажем за така, ляво-либертарианската адженда. А и тясно също, не? Да, но за икономиката много не пишеше, но пишеше за тази, аз също, чай се, тие пък какви са либертарианци. От друга страна, там научих термина престъпление без жертва и така. А,
някакви, ти бе ужасно нормални изглежда ти. А човека си е гей, спинозен, на марихуана и така нататък. Тоест, беше си от всякъде така пълния набор от параметри, които трябва да има един. А от друга страна ужасно умно. Ужасно умно пиши и така отровно, заедливо и прочие. И започнах да почитам тук там. Значи, признавам си, от преподобната Алиса Розенбаум мога да чета само есетата, защото се кратки. Там наистина е добра. Има есета, които са просто убийствено добри. На няколко странички толкова много смислени неща е изляло, но в дебелите и книги много е била на амфет. Това, че е била на амфет, се знае. Има страхотни пасажи, наистина страхотни. Един параграф, който направо сложиш кавички, понякога и аз ги пускам във Фейсбук, въпреки че не съм и фен. И няма да седна да чета цялата, но си кажа, това просто една дума не може да изпълниш от вас. Това, че предишните 10, следващите 10 параграфа са разводнени, какво значение има? Значи, това, което аз харесвам в себе си, не знам вие да го харесвате, че аз съм значително принципно безпринципен по отношение на източници. В смисъл, всякъде можеш да вземеш някаква умна идея. Включително от най-неочаквани места, просто човек трябва да се научава и забелязва. Припомнете ми, Бастиани беше, кой беше казал това, че алчността, честолюбието, на са построили повече болници от милосърдието. Кой го беше казал? Не, Бастиани. Абе, не помня, ама някой от класиците там, френските от 18 век сигурно още го беше казал. С Б беше майния. Не съм. А, така. Няма значение. Аз го знам от един роман от тинейджър. Само, че го знам не в този вид, а в друг. Значи, когато аз бях тинейджър, излезе ми американските романи така, винаги бяха събития. Факта, че се издаваха общо взето наистина много малко западни книги, но общо взето така сериозни и качествени, цялото кралско войство на Робърт Пенлор. Което, между другото, в момента е много актуално покрай темата за Тръмп, защото тя е за един губернатор Уили Старк, чийто първообраз е губернатор на Луизиана Хюи Лонг, който е така в някои аспекти много прилича на Тръмп. И филма е хубав. Филма не съм го гледал, книгата съм чел поне три пъти. И там Уили Старк, губернатор, той си има едно момче за мръсни поръчки. Чарли ли си казваш как? Главният герой, да. Който разказва цялата история. И не знам дали го има във филма това. Те седят и Чарли вика, добре ли, ти ли е малко криво си? Значи аз ходя, търся някой кирливите лизи, ти после го изнудваш да гласува той в Конгреса щатския за тая работа и така нататък. И тогава Уили Старк казва, виж какво мое момче, добро трябва да правим от зло, защото няма много от какво друго да правим. Пътя оправихме ли? Оправихме. Училищата оправихме ли? Оправихме. Штатска болница направихме ли? Най-страхотната ли е? В околностите 1000 км няма така. Ех, това правим от каквото можем. И на мен тогава това ми е останало когато, може да кажа, че това ми е било семката така на либертарианството. И не ги гледай с какви мотиви го правят. Гледай го. Той накрая това, което го прави, то полезно ли е, хубаво ли е, за хората на около те започват ли да живеят по-добре. Още преди да се замисля за хлебара и месаря на Адамсли. Така че, ако мога днеска да кажа, че има някаква пуанта във всичко, което ви говоря, то крадете идеи от всякъде. Няма значение дали нещо сте го чели по един начин написано в
някаква умна книга, написана за много интелигентни хора, или сте го чели в роман, който си е писан на времето за нормалния читател. Нищо особено. Не за тъпия, но не и за някакви бесни такива арт-интелигентни броши. На всеки човек може да види някакви фрази, такива кетчи, които поне за мен са били кетчи. Значи, това са неща, които... Ето, аз спомням. Чел съм тая техника и тая фраза ми е останала в главата. Аз редовно обичам тези. Не ги гледат какво ти приказват и какви намерения имат. Виж ли, какво успяват да правят? Успяват ли да го правят това? Ако всеки път се провалят, просто забравяш намерение. Ама той е бил лош. Бил честолюбив, бил не знам си какъв, бил съм гърдит. Добре де, това, което го направил, то полезно ли е в момента? То служи им на хората. Добре, служете му паметно. Добре де, щастлива душата му. Се радва, че го помня. Това толкова има. Тоест, ако кажем така, моят морал е по-скоро 51% консеквенциалист. Тоест, някакви норми трябва да има, но това е под 50%. 51% от морала ми е гледай какво се получава накрая. Ако след подобни действия системно се получават добри неща, значи тези действия са добри. Ако системно се получават лоши неща и хората страдат, значи това нещо е лошо. И може би има някои тия дни из руски интернет беше казал, че имало и трета морална система. Която тук е някак непозната, той казва в щатите, това е начин, по който много хора разсъждават. Те казват, един свесен човек, какво би направил на моето място? Не, там биха казали Исус какво би направил на моето място, но това Исус в случая, добре, да кажем, че не си американец. Си китаец или няма значение какъв. Но винаги може да се огледаш и да си кажеш, чакай сега, аз харесвам този човек, ето тези хора харесвам. Те как биха реагирали в тази ситуация, как биха поступили? Тоест, общо взето, идеята е по-скоро, че от нас не е последователно моралност. Твърди става един кръвов фундаменталист, макар и личен такъв, а по-скоро цялата тая борба за сървайвал е твърде разнообразна, за да искаме за себе си нещо повече от една рамка, вътре в която да правим някакви морални изводи. Последният човек, който ще каже, че не е грешен. Достатъчно грехове има, достатъчно глупости, които съм вършил, достатъчно неща, които са наранявали някого и така нататък, но общо за все съм гледал да... Абе, горе-долу, средностатистически. Просто горе-долу да можем да оцелем. И средностатистически ти си прав, да. Аз съм либертарианец. Да речем разговори за аборт, просто ми струват толкова конкретни, толкова тук и сега, толкова свързани с някаква конкретна култура, идеологическа среда и така. Да, те са важни там. Но някак ми се струва, че има, поне за мен има по-важна неща, което въобще не означава пък, че ми е неприятно, че някой се интересува от тях. И да, нека хората там да си чешат езици, път ако виж някой родил някоя умна идея. Аз тогава ще открадна. Това е, може да ми задават милион въпроси. Аз те благодаря. Благодаря, Брент. Какво в либертарианството не ви харесва? А, не. Първо, има много либертарианство. Нали? Има много либертарианства. Либертарианството, понеже в центъра му индивида няма как да е едно. Нали? Затова казвам, че аз може да не съм съгласен с нечие либертарианство, но да ми допада либертарианство на друг. И за мен е по-важното, че между тях има съгласие по някакви въпроси, които за мен са най-важните, които са
Абе, core values го кажи на либертарианство. Отколкото някакви неща, които ми струват много зависими от конкретната култура. И аз веднъж с някои се заяви във Фейсбук, казах, добре да направете либертарианските ценности такива, че и китайския либертарианец да ви разбере. Някой каза, а, там не може да има. Не може да има. Ай, помислете си. Има един период някъде от минус 8 до към минус 3 век в Китай, където ако отворите енциклопедия, че видите всички течения в китайската мисъл, всички най-известни мислители. Абе тогава с тия хора. Там Конфуций, Лао Цзъ, Мен Цзъ, легисти, не знам си какви, имате от някакви кървави етатисти до абсолютни такива хипари, почти анархо-комунисти, материалисти. Имате мистик като Лао Цзъ, имате един такъв като Конфуций, който е много уж по правилата. От друга страна, на моменти е страшно либерален. И човек си задава въпроса, в каква среда се появяват тия хора, защо точно тогава да се появяват? Що ги няма преди това и ги няма след това? След това само предъвкват всичко, каквото уния са. Защото в Китай имате империя. Империята Чжоу, която се разпада някъде през минус 8 век. Тоест, император теоретически продължава да има, но той живее в харема си. И има 20-30 царе, да го кажем, на различни царства, между които има дясна конкуренция, както Европа до неотдавна. Като всяко царство гледа да вземе най-добрите мозъци от съседното, защото има конкуренция, не само война, и търговска конкуренция, икономическа конкуренция. Ти ще вземеш най-умния инженер от комшиите, като му предложиш повече, защото, примерно, ще разработваш солниците или желязна руда ще намериш, произвеждаш желязо и така нататък, или ще прави хубави кораби. От друга страна ще вземеш най-добрия политолог от комшията. Ще му предложиш повече, защото той може да ти помогне да по-добре да лавираш в тая много сложна политика, къде цени просто чудовищни коалиции, в които не е ясно кой на кого е съюзник и на кого е враг. И тогава са написани уния всички книжки, като Изкуството на войната на Сун Цзъ и прочие. Това е периода, в който в Китай имате едно невероятно пазарно общество. С това се установява империята. Имате 1500 години азиатски способ на производство, както казва Маркс. Тоест едно такова, дето даже не е европейски феодализъм, в който има ясни договорни отношения между сюзерена и васала, а имате сина на небето и оттам татък пирамида, че е само надолу. С това имате някъде 16 век започва да се заражда капитализма. Започват да се появяват крепост, ама отвън почват лавки, сергийки, после магазини, кръчми, публичен дом, театър. И то започва да расте, но после идва някакъв глад, започват селски войни, идва манчжурското нашествие, общо взето има 50 години война и изтребление в Китай, което просто убива капитализма. Но между тези дни, някъде из интернет четох, че някакви китайски фирми купили, не помня какво беше. Къде? На запад. И човека каза, европейците въобще не знаят кои са тези. Това са едни пирати от времето на династията Мин, които династията Цин 300 години не е смела да ги пипа. Защото те живеят в един крайбрежен град, от всякъде за обиколен с планини, на които проходите много лесно се отбраняват. И там фактически държавна власт не е имало. Тоест те се самоуправлявали абсолютни кървави бизнесмени, готови да продадат майка си, след което ще дойдат, ще убият, пак ще я вземат и мама ще каже, браво, сине. Много бизнес да прави. Това общо взето казва, че тия деца са продали на пиратите, че това са хората, които са измислили капитализма в съвременния Китай. И въобще не трябва да си пъхаш пръста в устата им, защото ще ти издадат ръката. Та мисълта ми е, че
Пак ви кажа, четете история, това е проблема на много хуманитарии. Те не знаят историята, а минава за хуманитарна наука. Много неща са такива, че като погледнеш историята и виждаш как... Абе, ние същи ситуации се повтарят в най-различни страни и времена. И има някакви хора, които успяват. Просто успяват да създадат това, което на мен ми харесва, това е живот. Защото това е живот, да. Може да е малко кърво, може да се лъжат всички, но аз съм сигурен, че там на пазара може да всичко да купиш. И може да намериш някой, на който да продадеш уменията си съответно. Без да има нужда да минаваш през някакви иерархии и така нататък. Тоест една така гъвкавост, тя винаги си е... Тя се уважава, когато я виждаме в другите народи. И не забравяйте, борсовата криза 17 век в Япония. Не е случайно. А, добре, тогава антипазарите, да кажем левите хора, в какво виждаш тяхната логическа грешка или грешка, която правят по принцип и защо смяташ, че ти вече не я правиш? Ами логическата грешка, сега ще кажа каква е. Значи, в теорията на еволюцията, защото аз съм абсолютен еволюционист, аз точно този консеквенциалистски морал, той излиза от еволюционното мислене. В теорията на еволюцията има една много важна концепция. Колко висок трябва да бъде един човек? Колко е най-добрия ръст? Няма такъв. Да речем от... 1,50 м до 2. Ама от до. Колко трябва да тежи? Пак. Колко това, колко онова е? Ти виждаш, че има някакво разнообразие. Това разнообразие не е грешка. Това не означава, че в естествени условия еволюцията би изтребила всеки, който не е 1,78 м. Нали, примерно 87 кг. Оптимума включва полиморфизъм. Тоест наличие на да има и такива, и такива, и такива, и такива, и такива. Защото в дадените условия, при които живеем, първо те някак успяват да живеят заедно и да функционират като някакъв социум. И второто най-важното. Условията рязко се променят. Някой от тях, който е бил маргинал, оцелявал, но е бил маргинал, може да се окаже, че има характеристиките, параметрите, признаците, поведението, което в новите условия измъква не само него, но и останалите от неприятности. Ще ви дам един съвсем такъв остър пример. Значи, сред хората имате около 1% социопати. Говоря за повечето народи. Ние има места, където са по-малко, има места, където са повече. Но имате около 1% социопати. Тоест, ако вземете поне развития свят, така и бялата раса, нали, защото примерно на изток са по-малко, класическите в наш смисъл социопати, там има други функции, които изпълняват тая роля, виждате, че те се задържат. Това не е грешка. Аз винаги ги питам левите, добре, какво прави социопати? Те са 1%. Те ще ви станат шефове. Всеки път го правят. Но разбирате, защо има социопати? Тоест, защо те оцеляват? Те оцеляват нещо, от хората са твърде меки към тях. А защото има ситуация, която социопата може да измъкне други. Той няма чувство за страх. В смисъл опериране от чувство. То е анатомично структурата му в мозъка, амигдалата, където е страха, анатомично е различна. То е просто особен вид мутант, който няма чувство за страх. В Щатите бяха правили едно изследване по време на Първата иракска война. Там си има социопати в армията, те си ги знаят. И гледат да не са подвам в злото. Да му се изтрекат. По един сам. И се оказва, че взводовете, в които има социопат, загубите на целия взвод са два пъти по-ниски. Два пъти по-малко убити.
Защото в много остра ситуация, когато всеки, грубо казвам, се насилва на гащите, наистина е страшно и опасно, социопата казва, дайте гранатите, тръгва и не като Александър Матросов, нали? Русанта само с гърдите, как теже. Той отстрани ще мине и той няма чувство за страх, от друга страна има достатъчно лъкъл и казва, да, има риск, тези ги е страх. Ако аз го направя, аз имам по-голям шанс да оживея, отколкото ако стоя с тях. Тоест, той разсъждава чисто рационално. И с това ги има. Тоест, давам ви това като пример, че даже такива смятани за отблъскващи характеристики на личността, като социопатията, грубо казано, природа, Господ, който искате, кажете, той си ги пази в някакъв процент, защото има ситуации, която могат да свършат работа и да измъкнат. Те ще го направят заради себе си да се измъкнат. В крайна сметка ще измъкнат и останалите със себе си. Това е реклама на левите ли беше? И защо не при десните трябва да са само хуманисти? Не, аз съм. Аз за хуманизъм съм казал. Ти така го каза, че ще бъда чефове при нас. Моят въпрос беше за по-скоро за логическата грешка, която правят левите в разсъжденията си и защо отвърдат пазара като структура, която е насилствена. Аз въобще не разсъждавам за логиката. За мен логиката е винаги намирам някакъв контрпример. Тоест като в математиката, доказателство от противното. Не аз питам, какво правим с социопатите? Имаме ли? Какво правим? Не ме интересува логиката ви. Ще ги избиваме ли? Какво ще ги правим? Тоест някаква идея да имате. След като те нямат идеи, никога не са си задали въпроса какво ще ги правим, аз не се интересувам от това какви логически грешки правят. Ако тяхната концепция не включва 1% от населението, какво ще правим с него, какво ме интересува каква ви е логиката нататък? Сега пък се предполага, че една концепция обхваща някак всички видове хора. А вие какво ще направите с социопатите? Не знам. Да ви питам като един ляв човек. Не знам. Крайно, да. Не знам, ще ги оставя, знам, че са полезни по него. Да, много са ми неприятни, на кой ги правят. Защо са чакваме да избиват социопатите? Аз не казвам такова нещо, аз задам въпрос, кой ги правят. Те как, че никога не се сещат. Може да обсъдима заедно и ще решим. Ама аз не искам да го решавам с вас. Не искам с доброжелателни хора. Искам с реалисти. Да, между другото аз... Ама не сред левите, има много социопатии в крайна сметка. И сред десните. Тоест, и сред десните, естествено, навсякъде има. И сред там, вземете всекви авторитарни секти и така нататък, в крайна сметка има си навсякъде такива хора. Е, добре, но това ли е основното с социопатите? Не бе, не е основното, давам пример. Значи, за мен една теория, защото така, лявата идея е някаква теория за това как трябва да живеем, за това как е устроен. Тя започва с това как е устроен света. Хората са добри по природа. И аз питам, а социопатите? Значи теорията не включва всички хора, следователно просто представям се, занимавам се с нея. Каква е тая теория, която изключва или шизофрениците, или не знам си, или мазохистите? Редовно питам, какво правим с мазохистите? Бой. Ма те искат господа. Какво правим с тях? Аз това не обичам някакви такива много старателно премислени и разработени теории, защото винаги те задълбават в това, което автора го интересува и той забравя за половина човечество, което просто изпада извън, защото не се е сетил за него. Той за това измира се пък, като се наложи ти идеи. Защото, с какво започнах? Ставете логика. Работи ли? Ако не работи, просто не се занимават с логиката вътре. Няма как вътре да има някаква работеща логика, ако то не работи. Абе, вземете един чук, който не заковава пирони. Какво ме интересува, каква е теорията на забиването на пирони с този чук, ако той не става за забиване на пирони? А
нататък. Просто го хвърлям и представям да чета колко е готин. И как е направен от най-добрите дизайнери на чукове. Значи, чука на либертарианство, да разбирам, че по-добре работи този на левичарите. Между другото, за тия, за чупарите най-доброто сравнение. При свободния пазар са като Стив Джобс и се занимава да правят телефони, при другата система са в НКВД и се занимава с други работи. Да, има такъв момент, определено. Стив Джобс си е социопат, но в крайна сметка човек е доста неща. Да, 51-49%, но все пак 1% над 50% за това, което е направил. В крайна сметка, социопати стават страхотни хирурзи. Интерната процента, нали? Да, ним пукът могат да режат майки си и сестра си. Единствените, които могат да режат роднини. И с това се отдава в градите и кажа, виж колко съм готов. Други въпроси? Мистер Джоб, мислите ли, че предполагате, че ще имам в близко бъдеще обесценяване на експертизата? Говоря за учени, инженери, хора с опит и така нататък, че... Ми то почне. Да, но това ли е тенденцията близко бъдеще? Не знам. Ако е ги обърнал неща? Както казваше Хайек, моралният еквивалент на война. Тоест, какво да е достатъчно тежко изпитание, което в един момент принуждава да хванеш тези, които най-добре ще свършат работа и да забереш всички се работа. Защото, ако се замислите преди, не, под моралния еквивалент на война, имам предвид, всичко може да бъде. Някаква климатична катастрофа, гръмва Йеллоустоун или там, кой вулкан в Япония в момента съм върти, или пада метеорит, или дявол знае какво става. Или нещо става със слънчевия цикъл и избухва свръх нова. Има предвид нещо, което не ни избива. Значи в такава ситуация оцеляват тези, които се опитват да направят някаква система за реална оценка на това кой колко може. Не става с всеобщо гласуване и всички да бъдат щастливи, да има консенсус. Просто не става. Значи, Атина, да речем, започва Пелопонеската война. Там 5 век преди новата ера. Тя започва под, да кажем, демократичната диктатура на Перикъл. Защото Перикъл е демократичен избран човек си е така много авторитарен. Много лично управлява, но все пак самия той е много интелигентен и около него има интелигентни хора. Той умира по време на... Там започва чумна епидемия. Той умира по време на епидемията и общо взето към края започва един разлом на демокрацията, в която те се събират на агората и се препират по всеки въпрос, докато се достигне до консенсус, защото при истинската демокрация всички трябва да бъдем щастливи. И губят войната просто, защото няма време. Разбирате ли, ми имаше едно време в Scientific American съм чел. Тя мисля, че там сериозното изследване минава за класите в момента. Беше едно изследване история на игрите на три типа управление, което те го бяха нарекли монархия, олигархия, демокрация. Монархията е ясно, един човек взема решение и спуска пирамидата. Олигархия беше когато олигархия се предполага всяка система, при която не всички вземат решение. Тоест, може са 1%, може са 50%, ама не са всички. А демокрация беше особено в смисъл на консенсус. И резултатът от разиграването на тези неща, все пак това е било кога някъде 80-те години, тогава е имало достатъчно големи компютри. Макар и не е смисъл на бюрото, а така в една подобна стая, но може да се разиграе на подобно нещо. Идеята беше, всичко зависи от това колко бързо трябва да се вземе решение. На война монархи и пирамида на дълг. Просто няма време. Няма време да седнете и се консултирате много дълго. А за консенсусни решения въобще
Вие сте трупове, ако искате консенсус. Консенсусно решение може да се взема, когато нищо не ви притиска, което е някаква много дългосрочна политика, за която трябва да се разберем и така нататък. Но има и ние въпроси, по които по всеки въпрос, зависимост от това колко е спешен, различни системи за управление работят различно ефективно. Затова няма просто идеално. И затова някой ви казва, ама ти държавата ми викам, аз съм еволюционист. От 5000 години държавата изяжда всички останали. От как се е появила първата държава в Египет, при 5200 години, държавата изяжда всичко останало. Да, но все пак имаме прилични държави, имаме отвратителни държави. Там спектъра е просто огромен. Няма нищо лошо да зададем лозунга. Не такъв дай да унищожим държавата, колкото по-малко, толкова по-добре. Аз обичам едни такива лозунги, не крайни, но задаващи тренд. Колкото по-малко, толкова по-добре. Колко по-малко? Колкото по-малко, толкова по-добре. Като стигнем до някъде, оттам татък ще мислим кое да намаляваме. Защото, що можем без това, значи ще можем, може би, без още нещо. Аз обичам така, малко едно по едно. Стигнеш до някъде, придобиеш някакъв опит, научаваш се. И оттам татък си правиш плановете за следващо. Като бизнеса сега, извиняйте, ама никой не основава фирма с идеята да стане Стив Джобс или руски олигарх и да си направи най-голямата яхта на света. Нали? Всичко става стъпка по стъпка. Благодаря. Доктор Караджов, аз ако е възможно, бих искал да дозвам. Моля ви, говорете, не толкова. Може да не се чувам. Да върна малко разговор към кризите. И вие казахте, да, кризи, цикличност, кризи, които така маркира тази цикличност практически. Искам да попитам за вашето мнение. Вие как оценявате сегашната ситуация? Ще кажа веднага, нали, с оглед на какво го задава този въпрос. Има грубо казано 50 години комунизъм в България, но не така. Без да се обавам. Сега минават някъде 30 в криза. Не забравяйте, че и преди това, има ужасно много етатизъм. Значи има една книга, не помня как се каже, много забела. Как оценявате по-скоро периода на криза? Добър? Как разпознавате периода на криза и периода на някакво развитие? Ох, на мен много ми е трудно да сравнявам моето усещание с вашето. Разбирате, защото аз съм расъл в съвършено различно общество и ако вие... Аз много по-дълго. Мисълта ми е, че за мен много от нещата, които примерно на по-младите от мен им се струват като ей сега, що е така, това са едни загубени възможности. За мен това са възможности, които никога не съм имал и в момента ги имам в по-малка степен, отколкото бих искал, но все пак ги имам. Разбирате ли? Затова ми е сложно да отговоря на въпроса. Ами, не, то може по-теоретично, може би не успях да сформулирам нещо на въпросите. Какви са маркерите, по които можем да разберем, че едно нещо е епоха, едно нещо е криза? Един период, когато ние вътре в системата. О, вътре е много трудно. Вътре е много трудно, обаче, примерно. Вземете и четете история на Латинска Америка. България, не само България. Примерно Турция, въобще балканските страни, тук особено и в Източна Европа, или някои азиатски страни, но някои. Виждате, много сходни неща. Виждате, че пари се правят само ако си дупа и гащи с държавата. Пример. Виждате, че много се ценят хората, които говорят красиво, обаче една закачалка не могат ти продават.
Тоест, да, да говори пресилно, така идеалистично, да е, той не трябва да слиза до такива унизителни неща, като бизнес, да не говорим с ръце да пипне нещо в Запад. България, като погледнете, учи мама да не работиш. България преди 9 септември няма нито едни големи пари, които да са направени не от държавни поръчки. Ма няма ги. Нормалният капитализъм в България тогава е мачкан от крони капитализма. Разбирате, т.е. ако седнете честно да се върнете назад, ще видите, че това си една дълга традиция в България. Може би в някои моменти след освобождението имало по-малко капитализъм, отколкото по турско време, което просто отиваш, даваш си подкупа на пашата и правиш каквото искаш. Той не се интересува от това. Ето да, мисля пак, когато след освобождението, 20-те години, ако се не лъжа, е втората по развитие в Европа страна. Защото има бесен ръст на населението. Го сметните на човек от населението, мисля, че няма да е чак толкова. България имат просто абсолютно чудовище е ръст на населението. Достатъчно е след освобождението се появят първо руските лекари в т.е. лекарите в руската армия да кажат, да дадат няколко хигиенни съвета, след това да дадат малко чешки доктори, да дадат няколко хигиенни съвета и изведнъж от 10 деца, които раждаш, па 7 остават живи. Това е направо чудо. И България за Балканската война вади четвърт милион армия. Четвърт милион. Всичките млади момчета. Защото имат бясна ръждаемост. Просто много лесно да правиш развитие, когато имаш бясна ръждаемост и нямаш пенсионери. Тоест, кой има от тогава пенсии? Държавни служители, учителите, тоест хора, които се броят на пръсти. Нямаш никакъв проблем при тази млада работна сила да им плащаш пенсиите на тези хора. Защото те системата на Бисмарк, която и до сега си работи, е такава. Сега работиш, плащаш пенсията на майка си и баща, за пети като останеш, твоите деца ще я плащат. Да, но това работи само когато сме в началото на Малтусианската крива, а в момента, когато стигнем на там, става като в България. И какво ще правят пенсионерите? Няма как, имаш едно дете и нещо, просто няма кой ти плаща пенсия. Да. Теодоре? Аз първо по темата искам да кажа, че не съм много съгласен с това, че преди 9 септември не е имало големи пари, които са направени. Казах най-големите пари. Ами, теза, най-кратката теза, че има доста конкуренция. Ако има конкуренция, няма как, няма как всички да са на държавна издържава. Не казвам всички. Ли да вчеща, без всички. Без всички. Много ви моля. Тютюн. Една българска книга. Тютюн е края на 30-те. Преди това има... преди това има едно поколение изморано от Първата световна и Балканските войни. Просто е некоректно да говорите по този начин. Точно за този момент, като икономически възход. Просто не знам къде живе. Не бе, той има някакъв икономически възход. Не искам да кажа, че... Първо, аз никога не се изразявам крайно. Аз винаги се изразявам средностатистически. Освен в интернет. И там ще изразявам средностатистически, но който не му отърва, не го приема така. Значи винаги, когато се говори за някакъв преобладаващ тренд. Нищо повече. Защото не може да кажеш всичко е така, или винаги е било така, или тогава там всеки път така се е случило. Винаги имаш един куп изключения. Не знам, първо ще трябва да повръщам много. Как ще повръщам? За Калинандио. Това не е това е нелемо. Да, имате и малко по... Се върна в началото на малко така по-философия. Питаха ви какво не харесвате в либертарианството. Според мен, брат, ми въпрос е интересен. Какво е вашето либертарианство и кои са тези там малко... Свободата е по-важна от равенството и братството. И защото Франклин никой го беше казал там, че който се отказва от свободата си заради сигурност, не заслужава ни свобода, ни сигурност. И в кой момент, конкретно, в кой момент, от историята, кое място естествено,
най-много се е доближил до тези идеали? Ами, значи, има тая особеност, що либертарианството може да се каже, че поне в съвременния му вид се развива така в щатите. Значи, в щатите имате един период, в който, айде, като ставим отците основатели, са доста така строги отци. И там имате много силно ограничено избирателно право и така нататък. Обаче, представете си, какво става след американската, след независимост. И тя войната се води предимно за това, че англичаните ни им дават да заселят Запада. И това там бостонското, че епитие е повода, но причината е, че просто не ги пускат на Запад. Когато тръгват на Запад, какво става? Един човек пристига от Европа, бачка да речем 5 години по потосмокачната система на Тейлър, така. Сме учили по научен комунизъм. В Нью-Йорк, примерно, в някоя фабрика. Вследствие на това, че са му изсмукали потта, живота, здравето и се го уморили, той е събрал достатъчно пари. Нещо, което в Европа никога не би могъл, да си купи крава, вол, каруца, рало, покъшнина и така нататък. И с това нещо той тръгва на запад. Стига да речем до горното течение на Охайо. Дървета много, много около гора. Насича салове, натоварва всичко, пуска се надолу по ръката и намира една хубава полянка с хубаво изворче наблизо и така нататък. Естествено, се бина цял още 10 като него постепенно на тази полянка и никой не му се живее сам. Слага си църква и в един момент, столицата на 1000 км, в един момент те трябва да се снимат. И точно там се появява тогава. Всеки пълнолетен мъж, който може да чете и да пише, има право да гласува. Значи това е плод на едни конкретни исторически обстоятелства. Хората си казват, ти ще бъдеш попа, ти ще бъдеш шерифа, ти ще бъдеш даскала или там жената ще бъде даскалицата. Те се събират и започва едно естествено самоуправление на хора, които се намират in the middle of nowhere. По-близо са индианците, отколкото правителството. Правителството, естествено, се чуе как да изплати заплатите на воювалите в революцията. Въобще за пари не става дума. Даже съдия не може да ти прави. Нищо. Сам трябва да се оправи. Така че не е случайно, че либертарианството възниква точно там. Тоест, това, което знаем, може би и преди това, в някои други времена и страни имало подобни ситуации, когато хора, попаднали на ново място, принудени да се научат да се разбират помежду си и да действат ефективно да оцелеят всички, се изработват един такъв, да кажем, за времето си доста минималистичен кодекс на поведение. Не, за нас сега то е ужасно максималистично. Всички трябва да ходят на църква в неделя, там жените да не си показват глезените и прочие. Но... И един път годината на Перун жертва преношение. Това е славянско общо има някаква така малко изместа на щата. Да, да, ама ние просто не, запреди това нямаме достатъчно данни. А за Съединените щати, за този период, да речем, героичния 19 век, имаме данни и виждаме как се е зараждал този тип мислене въобще. Наистина, това идват някакви, които са от съседната църква. Ето, Докинс много добре го отбелязва това, защо в щатите религията е така популярна. Той казва много, просто не е задължителна. В Европа религията е задължителна цели средни векове. Ама в смисъл не е религията по принцип, а точно конкретната религия. В Англия до 19 век католиците ги мразят като ирландци. А ирландец, както е известно, стои по-низко от това. Това е незаконно да си католик. До 19 век е незаконно да си католик в Англия. Католиците са повече от англиканците. Не. Да, може би. Но те са 10% от населението, но ги преседят. И имаш официална англиканска църква. И когато Съединените щати Томас Джефърсън пише писмо на алжирския бей, където пише, в никакъв случай не трябва да разглежда Съединените щати като християнска държава, той
хем малко си криви душата, хем от друга страна не си е криви чак толкова. Защото официално, да, кълнеш се в Библията в Бог, ми хума, твоята Библия е такава, неговата унакава, синагога има от 17 век в Нью-Йорк, сигурен съм... Мормоните. Да, мормоните. Мормоните само молили са момчета, сега това с полигамията, нали, разберете се там, получете пророчество и всичко ще е наред. Тоест, религият, в щатите е нормално, когато се ожениш, омъжиш за някого, нали така, може да си смениш църквата и никой не те гледа на криво. Я предполагам, че не са масови такива случаи, като тук арменския поп, който отказа да венчае българка за арменец или обратното, не помня какво беше. Какво значение? Тоест, има си специфика в либертарианството, в това мейнстрим в момента и тя в голяма степен е свързана с самата история на щатите и с начина по който там се заражда това мислене. Защото всички тези книжки, написани за интелигентни хора там и така нататък в наше време, нямаше да има кой да ги купува, ако нямаше въобще такива настроения в обществото, една носталгия в добрия смисъл към това време, когато всеки е бил господар на съдбата си, доброволно се е договарял с другите в рамките на възможното, разбира се. Пак не ме разбирайте на 100%, но много повече, отколкото в Европа, примерно, по това време. Всичко е минало през някаква бюрократична йерархия, която се контролира от централната власт. Вижи така. Със сигурност с известно желание на ако да се наложи да изберете 2-3 сериозни проблема местни. Тяхното решение да и как би изглеждала една либертарианска позиция за решаването им. Една много оптимистична, несъществуваща политическа позиция за решаването им. Да помечтаем. Не, нямам оптимистична. Ако ви се наложи, знаете. На мен винаги, като ми задават такива въпроси, отговарям с войната, това може би ще може. След войната има преди моралния еквивалент на война. Моля ви, като ме видите във Фейсбук, да кажа след войната, добавяйте си всичкото остава, да не въвеждам специално съкрещение с това. Значи истината, че има сериозни проблеми, които само едно много сериозно разтърсване може да ги да размърда обществото, за да ги тръгне да ги нагласа. България в момента, не само България, в голяма част от Европа има един фундаментален проблем и той е почти биологичен, демографията. Не, в момента кохортите, т.е. хората родени в една и съща година, са два пъти по-малко, отколкото преди 30 години. Разбирате ли? Децата, които се записват в училище, намаляват, защото има малко деца. Едно време бяха много. Съответно, демографията много жестоко влияе върху начина, по който функционира едно общество. Тоест, ако имате много силна раждаемост, както е, примерно, арабската пролет. Или България до 89-та. Не, не. В България дивата раждаемост е началото на 20 век. Значи, след 40-50 години тя тръгва да пада, защото тръгва урбанизация. И ръждемостта тръгва да пада. Тя пада някъде 70-те години вече така, започваха да я стимулират, защото е паднала това тема. Но при такава демография просто не виждам какво може да се направи. Аз не виждам как, примерно, голяма част от хората на моя възраст и не горе ще кажат, вижте сега, разбираме, че вие трябва да движите нещата. Няма да се. От друга страна, има нещо, което хората в Европа го забелязват. В момента има поколение, което изключително силно общува помежду си и много по-малко с предишните поколения. Тоест, вие има по-голяма вероятност да научите нещо от хора, които са около вашата възраст, отколкото от човек на моята възраст. Аз да речем, че съм някакво изключение. Защото ние сме у някои, които са провалили нещата, което в голяма степен е вярно. Нали? Хем
време хем не е, но не е чак толкова нечестно да се каже. Но нещо такова има и в Западна Европа. И там го забелязвам. Това просто... говори се на приемственост или? Да, започва се губи приемственост. Когато се губи приемственост, започва изпустяване. Защото аристократизма е това, че дядо ти е бил римски сенатор и всичкото това, което ви е минавало през главата на вашето семейство, като опит, ситуации, измъкване от ситуациите, как да запазим богатството, как да го разширим и така нататък, точно тая приемственост, тя позволява да оцелява тази линия на поведение, което очевидно е достатъчно ефективно, щом тия хора не са измерени за толкова време. Да, липса на приемственост, например, мен много сериозно ме безпокои. Защото са при всичките глупости, които хората на моята възраст и нататък са правили в живота си, поне някои от тях са успели да натрупат някакво. В момента, кой вижда ме предава опит? Комунистите на своите отрочета. Колкото идиотство да звучи, това е. Нещо като германските вождове, нали, които идват, съсипват цивилизацията и започват да предават на отрочетата си и започват да лека по лека създават. Но даже германските вождове се гледали и се оженят за дъщерята на местния патрици, най-малкото заради престиж. Добре е възможност интернет да се превърне в някакво решение в този случай, да се получи приемственост. Оценка критическа въобще на липсата на приемственост и след това да бъде използвано това нещо. Въобще не знам какво ще се случи с интернет. Виждам само как интернет... Значи аз имам един такъв пессимистичен принцип. Ако нещо може да се направи, то винаги ще се направи. Тоест, ако интернет може да се контролира, той непременно ще се контролира. Тоест, горите на тръп и унази фирма. Cambridge Analytics. Ага, да. Тоест, ама не е само тя, защото нали, на Хилари там си взе човек от Google, тоест, ясно е, че всеки се опитва. Руснаците се опитват да го правят Китай въобще. Обсъждаме, разбира се, нали, там контрола си е контрол и само някакви такива екзотични полухакери. Може да се минава. Може да се излиза навън, но просто повечето хора ги мързи. Аз ти имам тук да малко да разсявам ситуацията, защото много сериозно това ще бъде. А си доживеем ли ние тук нашето поколение? Легализация на марихуаната, изземване на марихуаната от ръцете на полицаите, роди на полицаите, този порочен кръг, нали, който... Ами, надявам се! Некво осъзнаване, стигне ли нашето общество в производството на нашите исторически погледнати? Значи, доколкото разбирам... И продължава, и това е, не знаете, нали, вие сте много познати детайли. Колко неща може да се произвеждат. Ще се възобнови ли производството на коноп в България? Ще доживеем ли нашето поколение? То теоретично има. Значи аз колко знам, в България в голяма степен нещата са... Сложиме закон и така да... Така да кажем, по-добре информирани слухове. Чувам, че в момента един основен конфликт е... Ти искате гледа? Що па аз да не го гледам? Ще им направя сечено. Тоест, не става дума вече толкова за някакви принципни, да кажем, позиции, колкото за що път ти ще го правиш. Кой си? Не става въпрос за законови мерки. Закона е ето това, което знам от марксизма. И никога не закона е волята на господстващите класа. А вие сега да се предлагате ли, например, промена с някоя от партиите, която да включи в политическите си платформи? Не искат. Стига се включи в сега. Извиняй, сега говорим за някои от тих, че трябва да се включи. Тук не е митина. А вие по този начин не вземате ли вашето нашето решение за това. Вие сте твърде малко и не тежите електорално. И финансово.
Да, никой не ви брои. Значи, когато една партия се поръчва с честна е. Не, не. Основана е на факти. Да я вкарам, да не се вкарваме в диалог. Добре. Принципно истина, че това стане хармонизация на материалната част на наказателното право. Да не влизам в този диалог точно сега. Нека да помъчнем, както каза колегата отзад. И аз се чудя къде в каква форма заема крайно своето историческо движение либертарианството, особено след, как се казваше това, на синонима на войната, метафората за войната, какво беше там за войната, което ние морално е еквивалент на войната, което ние левите така християни наричаме страшния съд. След него идва комунизма между другото. А, не, страшния съд. Говорим за едни и същи неща, наричаме и различно късно. След това, когато вашата идеология, т.е. Тъпчук, му дойде времето, как изглежда като неща? Не знам, аз в момента... Мечтай, бе, Юли, не, скучно е, разбираш ли? Мен ми е много по-интересно, какво стане сега с роботизация. Защото, нали, първият тир закара бирата без шофьор. Ще се програмира на питон от български програмисти на финландски роботи. Ама кажи за крайното движение историческо. Защото преди 25 години имаше крайна история. Това са 10 милиона тир и семействата им в щата. В България колко са? Пак толкова. Еди къде си, колко са? Това е кризата. Разбираш ли ме? Ети е една много сериозна криза. Човек, аз познавам българите, които програмират на ФАОВ роботите. Добре, не, за това искам ти кажа, че не знае какво ще стане след това. Абсолютно не знае какво ще стане. Как изглежда, как е хубаво така да помещаем. Но сигурно не е това. Не ми е интересно да си мечтая. Разбираш ли, скучно ми е. По-скоро ми е интересно да дебна какво се случва и да гледам, един забелязва някакъв дребен детайл, друг някакъв дребен детайл. Мен ми харесва някак така да ги събирам, така си ги колекционирам и може би с някакво години ще ми хрумне нещо, какво може да се сгуби от тия детайли, като някаква прогноза за близко време, да речем. Но с години ставам все по-малко смел в едни такива прогнози, какво ще стане с години. Не знам. Може се избием от това, не знам. Да вдигнем процента на съпротивата. Не, ти може го дигнеш над едно критично ниво. Разбираш, даже ако вземеш там Яномами и разни такива абсолютно агресивни племена, където между мъжете споровете се решават в цивилизовани случаи просто с ритуален бой стояги по главата, нещо като дуел, там имаш много висок процент от съпротивата. Там 20% примерно, но и там са 20%. Няма как. Това въпрос е колко ще редуцираме останалите 99, не? И то е ляв въпрос. Не може, много социопати на едно място не работи. Последен въпрос. Да, има сек. Имаше последен въпрос. Въпроси за роботизацията и това е експеримент, който почва да ги правят с това бъжда. Това е бъжда, мисля, че съм бъжда. Не знам, според мен хората ще изпоколигат просто. Това е път към комунизма, нали? Не, към изпоколигване. Значи психиката, начинът на мислене на човек е някакъв еволюционен продукт с цел решаване на проблеми. Решаване на проблеми. Тя така е направена. Значи ти ако му решиш тези проблеми, освен да изпокоригаме... Той ще се даде дори проблем. А, не, както ще се даде, той ще изпокоригаме. Знам това видео, дали си го гледал, кой ще ми даде проблем. Аз с жалост казвам този хора, които така са бърнати, че не е той. Трагично е това. Ама не, такива хора винаги има, просто едно време те са измирали доста. Не, то по-лошто, че те ги типват към това. Всяка една тук... Имат избирателни права. Имат избирателни права. Някак си... Чичо, той е много убедителен в Фейсбук. Ама вижте сега, проблема с всеобщото избирателно, право пак е, ако погледнете, никой не може да го посочите с пръст и да каже, че е виновен. Защото нямате всеобщо избирателно. Идвате много ограничено избирателно. Право по време, на което Европа завладява света. Обаче след Наполеоновите войни става ясно, че войни ще бъдат с масови армии. Значи как правиш масови армии? Първо трябва да имаш масово образование, за да може тия силендури, ма,
малко да разбират официалния език, за да разбират команди. Нали? Защото във Франция по време на Френско-Пруската война, 1870 година, се оказа, че половината наборници, които ги викат в армията за войната с Германия, не разбират достатъчно френски. Французи са, просто говорят такъв див диалект, че не разбират какво им говори офицерът. Значи трябва да им начукаш главите малко математика. За може да избереш някой за артилерист, за който прави логистиката на армията. Тоест дисциплина. А, така. Някакъв органумс да имат, трябва все пак да има някакво качество на материал. В момента, в който започнеш да вдигаш качество на материала, материала казва, чакай сега, ние използваме по-лоши от Тони, и аз мога, че те пише и той може. Та не създаваш пропаганда, национално самосъзнание. Да, национално самосъзнание. Национално самосъзнание не може, когато нямаш никаква власт. В древна Рим в Спарта върви за родино, за... не за Сталино, а за... за погода, но за родината, защото си пълноправен гражданин на родината. Иначе не става сложен. Значи някакви права трябва да бъдеш. Трябва да бъдеш парченце от властта. Не само пенсионна система и здравна осигуровка, което с което плаща там Бисмарк и т.н. Трябва да бъдеш някакво парченце от властта. Като бъдеш парченце от властта, става год. Защото започва Първа световна война и социалистите с Род фронт и червеното знаме гласуват за войната. То, защото родината ни обича. Защото ние сме една социална държава, а ние са едни тъпи капиталисти, които не са толкова социални като нас. Това къде е? В Германия. Германия. 14-та година социалистите целокупно гласуват за войната. А защо в България не? Не знам. Имало ли въобще в Парламента? Имало ли? Двама. Та мисълта ми е така се ражда всеобщо избирателно право. Развива се технологията на войната и в един момент се оказва, за да може ги пратиш да воюват, те трябва да са някакви мотивирани, да се чувстват причастни, да имат някакъв досег към властта. Да, в момента армията отново са професионални. Много става. Винаги нещата в историята се случват адхок. Не по някакви висши съображения, просто защото в момента царя, императора, премиера, президента трябва да реши един дребен, незначителен временен проблем, който само неговия срок или управление касае. Той прави нещо и няма връщане назад, докато не дойде следващата голяма война. Моралния криворът на война. Добре. Приключваме. Да, и готови. Забравяме на стата. Волна програма.